Настоящия световен рекорд в категорията е 37 завъртания. Да видим дали претендентите ще го подобрят. Първи е Осама. Чудесна техника, използва ръцете си за инерция. След като набере скорост, не докосва пода. Ако сте се въртели на стол с разперени крака, знаете, че скоростта се забавя. Затова той прибира краката си. Още 2 завъртания. И край. Със сигурност главата му е много размътена. Изглежда добре. Всички са усмихнати. Да го видим още веднъж, малко по-бавно. Скоростта му беше много добра. Ръцете са разперени за баланс, краката прибрани към гърдите. Лек проблем на 21-то завъртане, но това не го спира. Краката му вече са под друг ъгъл. Идеален баланс. Движи колената си, за да продължи да се върти. Сгъва лявата ръка и балансира само с дясната. 33 завъртания. Забавя се. Губи скорост. 37 завъртания без да докосне пода. Трябва да е доволен. Втория е Бени Кимото. Да видим какво ще предложи той. Осама беше добър, но Бени сякаш се опита да пробие дупка в пода. Много различен стил. Държи краката си с ръце, за да не им позволи да се разперят. Заема позиция тирбушон. Краката са нагоре, центърът на тежестта е ниско. Приятелите му го подкрепят. Не съм сигурен колко завъртания направи, но беше невероятен. Може и да греша, но Осама прекара повече време на главата си. Само че Бени се въртеше 3 пъти по-бързо. Да видим и повторението. Включваме се на 40-то завъртане. 37-те на Осама отдавна са в историята. Позицията тирбушон. Много е добра. Краката са високо във въздуха. Това не е лесно, когато се въртиш на главата си. ...52 завъртания. Приятелите му дават всичко от себе си. Нямаше да го подкрепят по-горещо, дори и да им плащаше. 60 завъртания. 2 до края. Движенията на ръцете му са наистина фантастични. Потта се стича по челото му. Той направи всичко, което можа, а отстрани изглеждаше лесно. Потресаваща проява на сила. Световен рекорд на Гинес. Купа, място в книгата на рекордите и целувки от красива жена. Започвам да танцувам брейк.